Здравейте, момичета! Естествено и Гошо, който обича да носи по-малко грим. Понеже казах в едно видео, че на мен всички спирали са ми еднакви и Max Factor решиха да ме убедят в противното. Така че, хайде да видим какво са ми изпратили. Тук има едно предизвикателство. Max Factor те предизвиква. Ти си един от 100-те избрани за нашето предизвикателство. Пред себе си имаш нова високотехнологична False Lash Effect Supreme Recharge спирала. Нейният иновативен пълнител само 60 секунди. Мислиш ли, че ще се справиш? Презареди пълнителя за по-малко от минута и сподели успеха с нас и своите последователи. Хайде да видим. Ето по този начин. Това е спиралата, а това мисля, че е пълнителя. Трябва да избутам, не трябва да отворя спиралата, така ли? Четката си една и съща, значи или не една и съща. Не, май трябва да натисна. Сега трябва да натисна капачката, за да освободя старата четка. Как трябва да я натисна? Така като сприн... Освободих старата четка и сега трябва да бутна старият пълнител. Така. И си зареждам новия. Хоп. И ето по този начин изглежда, като сега трябва да изложа капачката. Махам старата капачка и слагам новата. Като вече си имам две спирали. Сега хайде да си направим набързо един Clean Girl мейкъп, за да тестваме спиралата. Вежите естествено съм им сложила NYX The Brow Glue още от сутринта, защото бях на работа. Аз на работа ходя без грим, въпреки че се гримирам в TikTok. Аз обичам да си слагам от този лек фондютен на L'Oreal, който седи буквално като кожа. Ще използвам коректора на L'Oreal Infallible, като ще си го сложа малко под очите. На камера изглежда леко жълт, но повярвайте ми, на живо изобщо не изглежда жълт. Ще си сложа съвсем малко контур. Естествено, че ще си сложа рушче. Аз обичам да слагам доста повече рушче и след това да си блендна с четката, с която си сложих фондютена. Естествено пудра с четка, не с Beauty Blender, нито с Powder Puff, защото това все пак е Clean Girl мейкъп и не искаме да сме твърде кейки. Гланц. И естествено звездата на шоуто, новата ми спирала. О, вижте и четката, уникална е. Много мекичка, много лесно се разнася. О, вау, това е само един слой. Не знам дали съм само аз, но много мразя да си слагам чисто нова спирала на долните мигли. Естествено трябва да почистим. И сега вижте как стои на моите мигли. Какво мислите?